Nech se fléu, tak jak chlupu. Tady. Кликай за китал, да може да насочим. Аз ги направим седно едно клипче. Тик тази страна да фатам на бута, така. Ой, ой, вижте, наки, ще да фатам и те. Не влязвам, че го скачвам още. Тикайте ще бъдете си кипат. Добро, чекай се тук ба спалната. А от дек са плевата? Ема тук са плева, има завис. Доле. Тук са плева, там е детска. Това е спалната, е детска спална. Разбираш? Е. Тук вие се имаште ви, гледай. Що е дом? Тук имаш, сваща, гледай. До лапа се ги имаш. Шпорът е тук. Кой? Да, шпорът, фрижидер. Разбираш? Фрижидер. Моля има там са спалната, тук да е. Доле спалната може да се влезе да се види. Може да слики. Той има такова да влезе сега иска. Доле. А то на акумулатор е голям. Кой? Серъм, види, он работи 220 и 12 волта. Има там цял система, е то инвентор, е това се ще му среди. А там климата иска добро, ти не мога да слипиш там. Добро, зак направи ли ти го слип сега се? Па направих аз. Колко му? Аз той 4 направих. Колко, колко? Тук сликали. Така и тук. Ликидон, стиги там, вот и мы.